Но преди това трябва отново да се потопим в темите от нашата страна, които напоследък носят много лоши новини. Взривовете в Елин Пелин разтърсиха страната, следим разследването на инцидента и чакаме момента, в който силите на реда ще могат да влязат в изгорелите помещения. Но преди всичко една информация, една новина от последните минути. Тя идва от болница Пирогов и аз лично много съжалявам, че ще трябва да ви съобщя тази сутрин. Момичето, 20-годишното момиче, което тежко пострада след взрива и беше с 85% изгаряне, е починало в болница Пирогов. Както вече казах, информацията идва от лечебното заведение. Бог да я прости и сили на нейното семейство.